Здравейте, приятели! Здравейте, казвам и на радиослушателите на радиостанция Венс Ремус. Човешката история е история на противоречия, битки, сражения, войни. А вие сте с военни новини и с мен Павел Иванов. Какво се случи по фронтовете на Украйна на 16 юни 2023 година? Това ще ви разкажа след нашите традиционни рубрики. В историята нищо не се случва без съзнателно намерение и желана цел, казва германският комунист и философ Фридрих Енгелс. Първият ми въпрос е към българската политическа каста и то е: защо продължавате да подкрепите нацисткия режим в Киев? А вторият ми въпрос е към вас, нашите зрители. Очаквате ли нещо да се промени след смяната на Иван Гешев с Сарафов? Ние държим на вашето мнение и ще се радваме на всяко едно харесване, коментар или позиция, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката Героя на свободата ви представим старши лейтенант Рашид Алиев. Командира на взвод старши лейтенант Рашид Алиев в условията на постоянен обстрел в непосредствена близост до линията на съприкосновение, изпълнява бойна мисия по миниране на танкови направления в един от тактическите райони. Въпреки заплахата за живота си, благодарение на неговите високи професионални умения, Алиев заложил повече от 300 мини и провалил вражеските атаки. Какво се случи по фронтовете на Украйна на 16 юни 2023 година? През денонощието подразделенията на въоръжени сили на Украйна продължиха да понасят значителни загуби при неуспешни опити за провеждане на настъпателни действия в Южно-Донецко и Донецко направление. В Запорожско направление въоръжени сили на Украйна атакуваха Работино. Те успяха да заемат нови позиции и откъм Дорожнянка. Руската артилерия обстрелвала украински части в Голяй поле и Краснове. Въоръжени сили на Украйна обстрелваха позиция на въоръжени сили на Руската федерация в Пятихатки. В Угледарския участък продължиха битките при Старо Майорское и Урожайное. Украинските войски проведоха штурмови операции край Павловка. Под обстрел бяха позиции на въоръжени сили на Украйна в Левадное, Зеленое поле, Новопол, Новодаровка, Волное поле, Макаровка, Нескучное, Времявка, Балшаяна Василка, Новий Комар, Золотая Нива, Причистовка, Угледар и Водяное. На Донецкия фронт руските въоръжени сили подновиха штурмовите операции в Маринка и успяха да напреднат. Те се опитаха да напреднат и в югозападните подходи към Авдеевка. Украинските въоръжени сили атакуваха близо до Невелское. Руските войски обстрелваха украински части и в Новомихайловка, Георгиевка, Корахово, Острое, град Красногоровка, Невелское, Первомайское, Карловка, Нетайлово, Северное, Яснобродовка, Уманское, Симеоновка, Бердичи, Ново Калиново, Александропол, Сухая Балка, Нью-Йорк, Турецки дружба. Украинската армия на свой ред обстрелваше позициите на руските въоръжени сили в Старо Михайловка, Водяное, Ново Бахмутовка и Троицкое. На Артемовско направление въоръжени сили на Руската федерация контратакуваха в района на Ягодное и Берховка. Провеждат се штурмови действия и при Веселое. Обстрелвани са позициите на въоръжени сили на Украйна в Бела Егара, Ивановское, Богдановка, Григоровка, Орехово-Василиевка, Васюковка, Роздоловка, Спорное и Верхне Каменское. В Купянско направление загубите са две украински диверсионни разузнавателни групи до 45 украински военнослужащи, две бойни бронирани машини, три автомобила, както и артилерийска система М777, произведена в САЩ. В Краснолиманско направление загубите са до 65 украински военнослужащи, два бронетранспортьора, два пикапа, самоходна артилерийска установка Акация и гаубица Д-30. В Донецко направление загубите са до 215 украински военнослужащи, три бойни бронирани машини, пет автомобила, две гаубици Д-20 и склад за боеприпаси. В Южно-Донецко и Запорожско направление загубите са над 200 украински военнослужащи, 5 танка, 7 бойни машини на пехотата, 5 бойни бронирани машини, 4 автомобила и 2 минохвъргачни батареи. В Херсонско направление загубите са до 30 украински военнослужащи, 5 автомобила, гаубица МСТА-Б и артилерийска система М777, произведена в САЩ. Оперативно-тактическата и армейската авиация, ракетните войски и артилерията поразиха 96 артилерийски подразделения на огневи позиции, жива сила и военна техника в 104 района. Унищожени са още 4 ракети «Хаймърс» и 22 украински безпилотни летателни апарата. И от интересното, главното препятствие пред контранастъплението на въоръжени сили на Украйна все още тепърва им предстои. С украинската офанзива всичко е много нееднозначно, съобщава изданието «Економист». Украинските въоръжени сили успяха да окупират няколко села, но за това напредване беше платена висока цена.
Украинската армия загуби голямо количество жива сила и бронирана техника. Автора на статията в Економист обаче бърза да успокои читателите си. Истинския ад за въоръжените сили на Украина, казва той, все още не е започнал. В края на краищата украинските воени дори не са стигнали до първата линия на руската отбрана. До нея все още остава 20 км по права линия. Това бяха новините, които искахме да споделим с вас за случилото се по фронтовете на Украина през изминалия 16 юни 2023 година. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя.